Volkswagen Golf 1. Той се произвежда от 1974 до 1983 година като варианти хеджбек и кабрио. Неговите компактни размери, малки килограми, около 800 кг, е бил много желан за това време. Неговият дизайнер е Джордан Джорджано, който взема предшественика Volkswagen костюмка. Изцяло сменя купето, премества двигателя в предната част, добавя волно охлаждане и създава легендарния Volkswagen Golf 1, който чупи рекордите за продажба по това време, а именно 6,8 милиона произведени и продадени бройки. Той е разполагал с различни двигатели, като част от най-разпространените са 1.1 бензинов 50 конски сили, 1.3 60 конски сили и дизелови 1.5 и 1.6 двигатели. Характерната част за неговото имидж идва от легендарната игра Golf, заради това първите бройки са с топката за скоростен лофт, която наподобява топка за игра на голф. Volkswagen има легендарен модел, който се казва Volkswagen GT. Всеки един от нас го е чувал. Той се произвежда до 1983 година. Бил е характерен с по-различни брони, спортно качване и спортни двигатели 1.6 и 1.8 бензинови. Известен в Европа и по целия свят, той е под бранда Volkswagen Golf, а иначе в Щатите и Канада се води като Volkswagen Rapid. Споделете в коментарите дали някога сте имали такава кола или сте притежавали. И като един последен факт бихме казали, че когато се преустроява неговата продажба, той се изнася за Южна Африка и там се произвежда до 2009 година. Volkswagen Golf 1. Това е легендата на Volkswagen.